Здравейте, четящи и нечетящи хора! Добре дошли в третото ми YouTube видео и в него ще си направим спойлер ридинг на Когато луната се излюби от Сара Паркър. Започна тази книга, върви страшно бавно, но само в началото, така че не се предупреждавайте, че книгата ще е супер бавна. От 190-та страница върви супер, защото аз в момента съм 404 и нямам търпение да разбера какво ще се случи по-нататък. И ще ви разкажа какво се случи до сега. Ами в началото се случиха доста неща, разбрахме за сътворението на света, как са възникнали лунопухите, драконите. И единственият минус е, че имаме 21 страници речник, който аз трябва да проверявам постоянно, защото понятията са непонятни за мен. Но имаме една тъжна смърт. И също така главните ни герои се срещат в една пещера. Поне това го узнах доста на по-късен етап от книгата, но фактически се срещат на 190-та страница, което е... Как може те да се срещнат на страница 190-та? Какво е това нещо? Ти трябва да имаш железни нерви, за да изтръпиш това нещо. И то в началото стила и написане не е кой знае какво. Така че не е нещо вау да те задържи. Не знам какво ме задържа всъщност. Ами като се замисля, мисля, че сега се досещам какво ме е задържало. Аз имам едно читателско правило. Не оставим книга, докато не я довърша. Имало е такива случаи все пак. Да, имало е. Но все пак гледам да го спазвам това правило и го спазих. И много се радвам, че го спазих, защото просто книгата върви страшно добре. И тук имам някакви теории за какво ще се случи в книгата, но в тях ще разберете малко по-късно в видеото. Продължете да гледате, защото мисля, че ще се случват доста интересни неща. Здравейте, четящи и нечетящи хора! Сега ще четем в реално време, няма да забързвам кадрите, така че ще видите реалния процес на четене на книгата. Аз съм на глава 46, страница 404 и трябва в това видео заедно да прочетем около 300 странички. Така че, let's go! Някои кадри ще са забързани, естествено, но този няма да е така. И ще гледате моите реални реакции. Хора, аз имам една теория. Това вече ще се превърне в спойлер ревю, ще го напиша в заглавието на видеото, защото прекалено много спойлери има тук, така че аз си мислех да е ридинг на ревю без спойлери, но няма така да стане. И имам теория. Слушайте сега. Значи, главната ни героиня Рив, тъй като нашия главен мъжки персонаж Кан, неговата любима е умряла от ръката на баща му. Това той убил баща си краля, сега той е крал. И тази негова любима се казва Елуин. И аз мисля, че Рив е изгубената му любима. Защото той буквално се припозна. Те изглеждат еднакво, се са допългенгърс, като Катрин Пирс и като Елена Гилбърт от Дневниците на вампира. Така. Значи. И те като са такива, според мен, това е нейната душа в
тялото на Рив, според мен се е нарекли, просто е тя. И се изтрити спомените по някакъв начин, преродила се и според мен в този момент, който те двамата преживяха заедно, до някаква степен тя се върнала в спомен, нещо такова усетила и отишла при него. И тук той каза, че той също усетил нещо така с нея и то не е любов, не е привличен, просто е нещо от свързвани души, нещо е този сорт. Само с soulmate. Да. Мисля, че това е теорията. Това е теорията ми за сега. Дано съм права, защото мисля, че е доста правдоподобна теория. Единственото хубаво нещо е, че главите са кратки. Пак трябва да отидам в речник. Естествено. Хора, аз отивам само в речника заради героите, нищо повече. Да, само за някои елементи, но главно заради героите, защото просто... Защо не се споменават какви са? Този речник е абсолютно безмислен, ако се спомена. Аха. Хора, май Вея е сестра на Каан, а не са приятели. Брат и сестра са. Тази Елуин... Демек хора, Каан е над 100 годишен!
Това не е проблем. Хора, просто... Слушайте, извинявайте за реакциите, ама... Сега, книжна логика. Може да е на 1000 години, ако е фентази персонаж, I don't care. Буквално, I don't care. Но ако е романтичен, над 30, вече ми бърка в здравето. Сега Анджело, грешен си, сори. Тоя Пайк. Сега, като се замисля, да, но има си изключения. Не, над 30, I don't like it. Добре, над 35. I don't like it. Защото има много над 30, които харесвам. Значи хора, те предполагат, че... Те не предполагат, те буквално знаят, че Рив е Елуин. Тя умрява преди 100 години. Да, пак теорията с Допългингърс. Ма хора, това съм го чела. Да. Сега разбрах. Значи, щом сега се очудвам, че... Да, буквално аз 15 минути преди да заспя тази... Нищо не помня от това, което съм чела, така че добре си го препрочетох. Ясната. Пак речник. Лунопухът. Демек дракона. Хора, тя май не е обичала Каан, а само се е преструва. Това го имах като теория, между другото. Това го имах като теория още от по-задните глави. Тя за Каан ли говори? Не знам за кой говори в момента. Интересно. Тя е намерила дневника на Елуин.
Тя е Елоин, хора. Тя е Елоин. Просто... Тази теория е вярна, която ви казах. Вал. Да. Добре. Трудно ми е да им помня имената, защото се сложим. Ето. Аз ви казах, хора, че тя Вай... Чакайте малко, това не е Вай, това е... Чакайте сега. Пак и забравих името. Веян. Вея е сестра на Кан. Права съм. И съм права, че Елуин е Риф. И Риф е Елуин. Тя не знае. Стикнах глава 50. Ще ви направя още едно такова четене, така че следете. Елате с мен да дочетем края и да видите реакцията ми. Аз съм буквално на края и ми остават някакви мишави 5 страници и нека да видим. До епилога съм. И буквално се чудя сега, че са краля чистач. Ма защо епилога не от... Добре. Хора! Това се спойлери, така че не ми е гузно да ви кажа какво се случва тук. Тук разбираме. Аз го разбрах още от началото, но не направих по-рано апдейта, за което съжалявам. Елуин и Кан си имат дъщеря. Хора, те имат дете. Това дете и тук живо е, не е умряло. То се предполага да е умряло. Защото когато майката умре, детето е в утробата и то умира, нали? Но в този случай не. И някакъв си Аркин държи това дете. И според мен ще иска да отмъсти на Кан. Защо да държи детето на Кан, ако не иска отмъщение? И за кого работи, ми е интересно. Нека да видим. Надали ще го разбера тук, но... Я е тази тя. Чичо. Точно, разгадах го, хора, разгадах го.
Сега ще кажа как се казва дъщерята на... Приключих книгата. Кизари, Вайкор. Тук имаме родословно дърво отзад. Така че отворете си преспокойно книгата на 715 страница и не поглеждайте последната страница, но родословното дърво е тук. Знаете ли какво? Не поглеждате родословното дърво, защото може да си спойлнете. Да, не го поглеждате. Защото че си спойлнете... Но тъй като това е ревю с спойлери и е за хора, които обичат спойлери и пък са чели книгата и искат да я препрочитат, отворете на 715 страница. Хора, аз го разгадах. Този Аркин е чичо на Кизари и е брат на Каан. Той е брат. Той му е брат, да. Сори. И Аркин иска да убие Каан и ще се опита да го подмами с неговата дъщеря. А тази дъщеря къде е? Значи... Дъщеря му трябва да е над 100 годишна. Вау, хора! Ще се върна в ревюто и вече там ще обсъдим книгата. Здравейте, чести нечести хора! Това е дългоочакваното ревю на Когато луната се излюби. Нека тук да ви разкажа моето искрено и лично мнение на тази книга. Няма да ви спести абсолютно нищо, защото тази книга е 4 звезди. Мислех, че ще е 5, но не е 5. Няма как да е 5, хора. Дори с всичките си над 600 страници, които са страхотни, първите 150 бяха същинско мъчени. Едва се мъчих да не я DNF-на, защото просто беше ужасно скучна в началото, но после от 190 страница, което си е буквално срещата на нашите главни герои, Рив и Каан, от тогава всичко се нарежда както си трябва и книгата е огън, просто направо уникална. Наистина имам чувство, че авторката в началото е имала някакъв творчески застой или просто се е учила да пише, но от 190 страница жената вече знае как да пише. Да, наистина. И тази книга много ми хареса. Аз съм си критична с оценките, за това е 4 звезди, за много хора е 5 и дори 4,5, но за мен си е 4. Каан, просто това име боготворя го вече. Уникален е. Той буквално даде цялото си кралство на Рив, защото знаеше, че той може да умре в битка, за да спаси нейния живот. И той я направи по-висша от него. А тя буквално му е непозната. Или поне не чак до там, защото накрая и след няколко стотин страници ще разберем, че тя не е толкова непозната, за колкото се мисли. Да. Няма да ви издам този обрат, защото просто няма да ви развалям чак толкова удоволствие от книгата, защото и хората, които обичат спойлери, си имат предел. Все пак няма да им преразказвам цялата книга. Но също друго нещо направи. Той нареди всички части нейния умрял дракон, за да може тя да спи спокойно и в мир и с надежда, че някой ден ще се срещнат. И това, ако не е божествено, не знам кое. Той се нарежда сред челните места на книжни гаджета. Със сигурност. Имаше една трагична смърт в началото и тя е на най-добрата приятелка на Рив. Тя се казваше, сега ще ви кажа как се казва. Извинявайте, че не запомних името, просто... Еси се казва и това момиче имаше много голям потенциал в книгата, но авторката, знаете ли какво е казала?
аз искам да бъда безмилостна в началото. Тя тогава сигурно не е знаела как да пише жената. Аз съм научила на тази теория. Тя не е знаела. И си е казала: защо пък главната героиня да не се случи нещо драматично, трагично? Знаете ли какво ще убие най-близкият човек? Що не? И то по един трагичен начин. Да. И аз си поревах тогава, естествено. Накрая не ревах, но тук ревах, защото беше много неочаквано. Наистина неочаквано беше. И сега ще ви кажа един друг минус. Това пак си е спойлер. Слушайте сега. Много тъп преломен момент беше измислила. Значи, главната героиня, когато се срещна с главния герой, тя трябваше да бъде екзекутирана, да е меко бесна и ще дават нейната процесия по екзекутиране. Аз много добре знам, че в 220 страница тя няма да умре, защото трябва да запълни тези 500 страници с нещо. И така. Много тъпо. Защото това, ако го беше направила в края или в някоя, примерно, много малко по-към края, например 680 страница, например. Тогава може ще да е добре. Или да се плача. Но на 220, айде моля ви се хора, много добре знаем, че тази героиня ще оцелее по някакъв начин. Или ще се прероди, или някой ще я спаси, или не еди какво си, що си. Много тъпо. Наистина тъпо беше. Още един минус на тази книга. Има 20 страници речник. Чакайте. Може да не са 20. Стойте. Може да са повече. 20. 21. Да, 21. 21 страници речник. 21. И аз през цялото време на книгата, знаете ли какво правих? Примерно съм на 449 страница. Тук, чета си някаква дума. Например, Елуин. И аз не знам коя е Елуин. Връщаме се. Ама няма как да не знаете коя е Елуин на 449 страница, но образно казвам. Отиваме на 18 страница, аз вече бях запомнила на коя графа, кое, къде е. И търсим по азбучен ред Елуин. И четем коя е тя. И така през цялата книга. Малко тъпичко, но все пак. И също и това измъкна от оценката. И накрая, дали ви препоръчвам да прочетете книгата? Да. Но само ако имате здрави нерви. Защото аз бях на път да я DNF-на. Но тъй като не съм със слаби нерви, си казах, че аз съм точно може да съм на такъв момент, в който да става нещо интересно. И наистина бях права. Бях на 150-та страница и на 190-та вече се случи нещо вау. Така че, да, радвам се, че не я DNF-нах, защото щях да пропусна едно страхотно приключение и щях да съжалявам. И се надявам ревюто и видеото да ви е харесало и чао, Содори!